планетата отразяват добре слънчевата светлина, която ни я представя като най-ярката планета в Слънчевата система. Приветства ни като утринната звезда на изток при изгрев и ни казва лека нощ като вечерна звезда на запад при залез слънце. Много плътната венерианска атмосфера, предимно въглероден диоксид, създава силен парников ефект, задържа слънчевата топлина и води до повърхностни температури близки до 500 градуса по Целзий. Комбинацията от висока температура, високо налягане, силен вятър и липса на кислород я правят гостоприемна за живота такъв какъвто ние го познаваме. Счита се, че запасите от въглероден двуокис на планетата се попълват от продължаващата вулканична дейност. Земята. И ето нашата родна планета Земята. Това е красива планета с всички условия за живот, протичащи в хармонично равновесие. Обширните океани с вода се съчетават с континентите на суша, а зелените растения поддържат богата на кислород атмосфера. Можем ли да използваме ресурсите си по подходящ начин, за да поддържаме този деликатен баланс и да спасим единствения си дом? Единственият естествен спътник на Земята е Луната. Обикаляйки около нея, този тих съсед влияе не само върху приливите и отливите на океаните, но и незабележимо за нас има изненадващо силен ефект върху процесите в живите организми. Марс. Кръстен на римския бог на войната, Марс има червеникав оттенък поради преобладаващия на повърхността му железен оксид или ръжда. Повече от век Марс вълнува хората със своите загадки.